Здравейте хора и добре дошли в моя нов канал. Казвам се, аз съм Nedi Gaming BG. И днес ще снимам на FIFA 18 Mobile. И така реших да започна на този канал, защото този канал аккаунт ми е навсякъде. Имам го на лаптопа и на компютъра навсякъде. На таблет на телефона аз съм с този аккаунт вече, не съм вече с този стария. И сега тук съм на компютъра и на телефона, но сега ще снимам на телефона. Почнах с FIFA. Реших да започна малко с тия типа на FIFA, например, като да науча някои неща. И ако искате да ми дадете някакви идеи в коментарите за някои други песни, като нашата песни. Майка му стара, бе! Такова кажете го игри, напишете ми в коментарите, но не са много големи. И не са платени. Не мога така. И ето, започваме сега. Сега ще ви покажа играта. Сега ще ви покажа моя опор. Ето го, виждаме, имаме 90 Болтенг, 91 Валери Божиновски, как да го нямаме. 91 Леймър, 90 Рабион, 92 Болтенг, 86 Фламела, 89 Александро, 87 Бамба, 90 Шихан, някакъв си, 86 Роналдо и 90 Оле, имам да уик. Вече ги няма. И ето ми ги резервите и една от резервите са Алмирон, имам Лайштейнер, Лагов, Фалвин, имам Уилям, имам от Евертън Уилям. Ако чуете нещо, това е... Ако да напиша в коментарите, ако чува нещо такова. Това е компютър. Така, сега ще ви покажа и моят друг акаунт, който е на таблета. Това е... Да намира, аз ми гледа сигурно. Ето така! Добре, ето виждате, аз съм 77 overall. Тук имам национален набор, който е Бразилия. И аз Бразилия, защото не ми си тук. И тук в него виждате имаме, някой вече знаят, така че няма да го поснявам. И моя лайнъп, който виждате имам 8-3 Роналдо, 8-1 Брейт, Хуейт, не мога да го кажа, 8-3 Диано и 8-0 Арнаутович. Това е много добре. Имам 7-4 Зинченко и 8-0 Ерокхин, Туфан, Рецус и така имам заедно, да имам на Нордфлейлов. Не мога да кажа. И сега съм решил да изигра малко мачове на лигата. Дълго ще имам клипа по 10 минути, само няма да играем в лигата, ще играем от Versus Attack, за да си дигнем нашите фенове. Има нещо да. Ако искате да правя поредица на Mini Warrior, пишете в коментарите. Ще си бъде тук. Да пуците. Така, имам Team of the Week, ще да кажа. Имам Versus Attack. Сега... Иде... Това Versus де. Да. Само един, нали? Мале, аз мога да... Ако мога да задвинем. Еми, ето го. Робен... Диас. Тренем. Не видим колко мога да дигне. Колко пари мога да дигне сега. Вау! 500 000, аз ги нямам. Пари по-малко, може ли? Ей, по-малко. Аре бе. Пак. Мога да отидем... Да, ще го дигне малко, да го по-наапгрейтвам. Не мога да го дигне. What the fuck? Чекайте само една секунда. Така, продължаваме, извинете за някаква музика, ще пуснем. Еми, играме Versus. Почваме. Ако искате да ви покажа моя DM и сетъп, къде ще снимам видеята на
телефона, моля, въобще разкъмте. Ох, това се задавих извинете. Там беше 9 моделяли, вау. Просто би се... Ох, много си извинявам за това. И сега, Ибрахимович. Много добре засилва Ибрахимович! Мали! Това къв гол ще да бъде. Виж там. То колко пари дадох да ти го апгрейдна и нищо не стана. Аз душинката го съм... Играл по-дълго с него. И какъв шут и това е гол? Мале, защо Ибрахимович не правеше така? Стария му отборе. Без манионете шут. Оу, какъв гол! А даже това не се видя, че е целка. Ох, направо го разкъртих. Сигурно може да видите отражението на телефона, но... Аз се виждам. Дем! Сега Ибрахимович ще копне. Майка ти деба, вратарски. Yes! И сега ще подам на Златан Ибрахимович. Той ми вкара гол. Не. О, ето го и Лемар. Буч. Ако някой се чуди как правят това, някой сигурно знаят, но ако някой не знаят, като цъкнете спринт и скил, и годината нагоре, тогава се получава пускам. Вижте сега, не мога да представите, като хванете спринта скила и като си пълните пръст нагоре, той прави сега, но ако пръст цъкнете... Да, правилно си фин, който сигурно вече всеки го знае. И дигнахме си малко това, но сега си взема ачивмента. Еми хора, това ще е за днешното видео. Не забравяйте да оставите лайк и да се абонирате за моят канал. Аз бях Nedi Gaming BG и това ще е за днешния епизод. Малко кратък, но извинявам се. Довиждане.